Новите 3%. Захари Бояджиев. Само 3% ще Минче може да ни са. Танче, давай ти. Сега искам специално да ви поздравя и този сериозен млад мъж. Да ви кажа, че много се гордея с него. След малко имаме изненада колко лични регистрации направи през каталога. Това е от хората, които казват Oriflame е моят приоритет и аз ще го направя. Това е неговия спонсор, красивата му сестра. Защото ти си нашата диамантена машина. Аз знаех, че ти ще станеш една от най-големите машини. Знам защо ми ги сравнили. И винаги се вярвала, че можем да работим заедно. Така че ще се справим. Ние сме първите брат и сестра, че. Искам да кажа, че това е в момента най-сериозният човек в нашия екип диамантени машини. И аз разчитам и се надявам и съм сигурна даже, че той ще е първият директор в моя екип. Браво! Топ спонсор. Захари Бояджиев, разбира се! 20 регистрации в групата, 12 лични. Браво, Зари! Знам колко ти трябва тези каталози. Всеки ден имаш по 3-4 регистрации, просто не знам дали ще смогнем. Но въпросът е да сме... Давай насам малко, ще свети. Въпросът е, че ще успеем. Да отвоите резултатите. Свилен Минев. Браво! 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 Михайла Табакова. Тя много помага също. И на друго член място страна Яна Бояджиева. Браво! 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 Топ менеджер Анатолий Иванов, да не си да? Аз съм Даниела. Благодаря. Аз съм Ани.